И здравейте, приятели, това е втория клип, както ви обещах. Ето го и Майнкрафта. Връщам към игра. Да се върнем в играта. Стигнахме до тук в миналия епизод. И сега трябва да вземете, нали... Не, всъщност... Сега... Къде е обаче? Аз не знам. Сега вземате едно и такова. И във всеки край правите ето една дупчица, и така. Така. И е така се правите. Аз ще го направя. Хора, да знаете, че да очаквате още клипчета от мене. Добре. И така няколко книжки, освен... Не мисля, че това е крадено. Аз викам, аз снимам някакво клипче на Майнкрафт, викам си на оцеляние, ама не на оцеляние и така. Не мисля, че това е крадено. Това изобщо не е крадено. Това е просто някакъв базик за сървър, пък ако стане нещо хубаво, му направя някой сървър. Така. Хора, ще спра на паза, защото да се наспа и да почне, нали, да се наспи в Майнкрафта и да такова. И добре, хора, върнахме се. Така, след това вземате, пак от тя същите дърва, обаче правите една линия, и така една линия е там до края. Този клип пак ще е 10 минутки. Да. Тук пак така имам Feral Cheese, но ще го смия. Аде бе! Правите една така черта като мене и правите така, слагате две и такива. Така. Не всъщност, хора. Това ще го махнем. Тук слагате едно дърво, тук. Не знам. Иска съм да сложим грас, хора, защото има дразен как стои. Те е хубаво. Нека да такова миска. И вземате това и правите и така. После и така. И така, и така. Колко беше? 2 квадратчета. Така, така. Просто така правите от всички страни. Аз ще спра на пауза клипчето, докато направя всичките страни. Хора, така трябва да изглежда. И да започваме. Значи, тук, вижте сега. Значи, трябва да направите едно ходче, където да падат. И виждате къде е средата, тук са по 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук по колко купица? Хора, няма да го борим. Да кажем, това че вижте. Ето това. Вземате така правите. По средата вземате един, нали, даймонд и ги слагате по този начин. След това да може да го направите по който си искате, както си искате. Аз ще си го направя с такъв камък.
И ето как. Сега ще го направим. Какво да кажа, хора? Може някой път да снимам на CS, но казвам някой път. Мисля този канал да е само за Майнкрафт. Тези клипчета, които съм правил преди това на Happy Wheels, нали, тя с малко такова смисъл да не ги изтривам, защото все пак някой човек иска да ти види началото и да. Хора, ако искам само да ви помоля нещо, моля да ми пратите 2052 пикселова снимка, защото така става гузно, ама аз пък нямам ще. Не го пречкат мене, защото аз съм пълно приятел свят, за да може да ви покажа на вас какво. Така после правите няколко блокчета с тако дърво, дето аз го държа в ръката си. После правите така сак, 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 сак. Това го чупите. Това отдолу го чупвате и правите го така, докато не стане остро. Мисля и мап да правя, но не знам кога ще бъде готов. След това че да, може да направя. Да, може, не. Излично. После, когато направите това, слагате един блок отгоре и колкото искате голямо го правите. Аз няма го правя. Колко блокчета само да видя? Те такива. 1, 2, 3. Аз това не го правя за моя помощ. Аз го правя колкото да помогна на вас. На мен не ми трябва толкова това. Аз искам да ви покажа това само колкото да помогна на вас. Бе, аз тук му ще правя такова едно голямо, да прави такова. Това клипче дори може да го разделя на 3 части. Защото... Не, това няма да е 3 части, но просто ще е много по-голямо. Така. Аз само ще си ги направя, защото... Хора, спа клипчето на паза, докато се наспа и... Здравейте, хора. За мен паузата беше много голяма, но за вас не. Исках да ви спестя това време, за което да такова и си го направих, но реших и малко да започна и другото. И така започнах, ето така се направи, ето така се справи върчичата. После правите така и вземате диамант. Слагате го така, после така, после и така и го увивате ето по този начин. Чакайте, тук имам портокал да ям. Мокрих за лаптопа. Моля ви, не се обиждайте.
3. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Крейте да не ви се получи като на мене, защото аз направих голямата глупост. Не. Вземате един златен блок. Почвате по този начин. И хора, това е втората част. Очаквайте още едно клипче от мен, но не днес, ами утре. Утре ще има 2 клипчета, но пак са на Майнкрафт. Чао от мен.